Хариш на приятели, нека отдадем смирените си почитания на Шила Прабхупада и на нашите духовни учители. Нека се пренесем отново във Вриндавана. Веднъж Кришна проявил Ганга със своята ветра, своята тояга. Ветра, това е друго име на тояга. Така че Ганга, която той проявил със тоягата си, се нарича Ветра Ганга, специална река или езеро във Вриндавана. Всъщност, в днешно време той изглежда по-скоро като езеро. В светобеда на смъртта на Денука Асура, демона Магари, момчетата пастирчета се върнали в Талаван, където се провеждало забавлението и разказали на родителите си за героичните подвизи на Кришна и Баларам при освобождаването на гората от демоните Магарита. Описва се, че няколко млади гопи дочули момчетата да разказват за забавленията на Кришна в гората Талаван. И в резултат на това, тези млади момичета развили силно желание да я посетят, да отидат в гората Талаван. Познавайки сърцата на гопите, Кришна разбрал желанието им. Затова веднъж, след като се насадил на танца раса в Чандра Саровара, заедно с тях, Кришна ги завел в Талаван и им показал мястото, където двамата с Баларам хвърлили магаретата под дърветата. Чувайки за това събитие, Кришна и гопите отново започнали да танцуват. Те танцували толкова интензивно, че всички започнали да се обливат в пот. Но Емуна била толкова далече, гопите се обърнали към Кришна. Кришна, твой дълг е да ни защитиш, затова молим те, донеси ни малко вода за пиене, иначе как ще продължим да танцуваме? В отговор на молитвите им, Кришна се усмихнал и ударил с тоягата си ветра, земята. В резултат на това от земята бликнал извор с вода от Ганга и се образувало езеро пълно с сини лотоси. И тега гопите отворили жаждата си в езерото, а след това по покана на Кришна влезли във водата за Джала Кели. Джала Кели означава водни забавления с Кришна. И след като се насъдили на забавленията във водата, Кришна и гопите си направили пикник под изпълненото със звезди небе още същата вечер. И докато гопите хапвали сочни плодове тала, някой казва, че тала това са всъщност форми, Кришна им разказва за забавленията, как е отървал горите на Вриндавана от много демони. Сега тази ганга е наречена Ветър Ганга в гората Талаван. Да отидем в Голока Вриндавана. Казва, че тази Ветър Ганга е гората Талаван е толкова чиста, че само с докосването й човек се освобождава от греха от убийството на брамана. Не само това, но и къпането в нея позволява на човек да влезе в Голока Вриндавана. Приятели, нека да отидем там. Шри Чайтанья Махапрабху е посетил Талаван по време на поклонническото си пътуване до Вриндавана и там се поклонил на божеството на Бог Баларам, убиеца на Денука Асура и се изкъпал в Ветра Ганга. Шри Ветра Ганга ки джай, Шри Вриндаван дам ки джай, Кришна Баларам ки джай, Шишрави Кришна ки джай, Прабхупада ки джай, Гоу Кавананда, Хари Хари Баларам.